Пичове, аз съм Рамо Жуниор. Днес направя една-две игри, преди да хода да гледам на Локомотив Пловдив и Лудогорец мача. Тук ще направя opening chest, може би на следващото видео и на последващото може да го направя. Само чакам да ми се падне някакъв хубав чест. Това ми е дека, който сам си го измислях преди 2-3 дена. И преди малко му направих елдер в клана на 30, не знам, на 30 няколко място сме в България. Ето вижте, 35-то място. На шоп ми предлагат ламбержак, но нямам коинс. Ще направя една батълка. Така. 9 левел. Добре. Тук само чакам еликсир. Добра атака. Тук малко сгрешихме, но нищо. Чакам и еликсир. Няма да го пусна. Тук ще пускам барбериан. Тук майнер. Така. Не го удари. Така. Супер. Супер. Така. Добре. До сега добре. Принцеската много ме дразни, приятели. Много хубава карта и аз искам да имам. Но не ми се пада. Не ми се пада от един чест. Не ми се пада. Сега спушнем Giant скелетана. Извинете. Събрах 2 Giant честа и винаги се бъркам с Giant скелетана. Простете. Тук някакъв мангал ми звъни. Стигна, уважаеми зрители. Така. Така, супер. Супер. Така. Сега ще пусне. Познах. Знаех си, че ще пусне. Отидаха. Голяма грешка направих. Тук ще пусне майнер, за да хелтва. Така. Стига да е. Така. Тук така. Пускаме електрото. Мерси, приятелю. Мерси. Thank you very much. Няма да пуснем това, ще пуснем Fire Spiritски. Друго елитки допускаме тук. И да защитаваме. Някакво да правим. Thanks, приятелю. Много добре играеш. Silver Chest. Silver Chest е най-тъпият чест в играта. Дори Free Chest е много по-добре. Silver изобщо не се е паднал легенда. Ще го отворим. Да направим още една битка с вас. 10 лева. Good look, my friend. Така. Пускам и майнер, за да изчистим. Да има дефенс. Добре изигра. Тук за дефенс. Giant скелета.
Охо. Тенкс. Не много тенкс, ама. Упс, обърках. Шит. Добре. О, тук е голяма грешка. Така. Само не ми казва, че има скелетен. О, добре. Това поне го изчистихме. О, добре. Поне докосна един път. Стъпите елитки. За дефенс да го сложим. Няма да го сложим. Лекно атакуваме от тази страна, защото знам, че се пусне нещо от другата. Знаех се. През кулата мина това нещо, бах ти съществото. Много добре са го измислили. Право ви казвам, уникално са го измислили. Що не изчаках няколко секунди? Нищо. Пак добре. Така. О, супер. Тук ще пуснем това, тук това, тук това. Супер. Супер, уважаеми зрители. Оле, 2 пъти дълго. Добре, нещо направи за мене. За да финс да изчистим от отдея ми седи тук. Знаех си, бе! Yes, бе! Знаех се. Пак си знаех. То го чупих, приятели. И това беше май френдо. Скъса го направо. Thanks. Това беше от мен, уважаеми зрители. До следващото видео. Абонирайте се, лайкнете. След това ще направя повече видео клипове за вас. Ще направя opening chest на следващото или последващото видео. Това беше от мен. Чао!